Доведали ли е у нас корона кризата до ръст в търсене на селски къщи? И темата продължаваме с Георги Янков, експерт по недвижими имоти. Здравейте! Здравейте! Тъй като гледахме заедно репортажите, изкушавам се първо да ви попитам, може ли опита на Италия да бъде приложен масово в България, например, да си купуваме къщи за полевче 2? Много е готино това, което видяхме в Италия и времено видяхме контраста на това, което е в България. Но моя коментар буквално с две думи за това, което е тук в България, е, че репортажът е точно в десетката. И той кмета си го каза, даже използва много точно жаргона с съгласувката с паметници на културата. Тоест, трябва да има събеседване в паметници на култура за смяна на една керамида, обаче няма събеседване за това, че паметник на културата се срива. Истината, истината е, че а, още в началото на пандемията хората бяха изкушени да преориентират живота си на село и мнозина от тях го направиха. Продължава ли тази тенденция? Купуват ли хората къщи на село? Тук ги разграничава малко нещата между голям интерес и реално сключени сделки. По принцип, интересът наистина беше много голям. Хората тръгнаха да гледат, защото селото си е супер по принцип, дори без пандемията. Аз също много обичам селото. Но а, влизайки малко повече в дълбочина за идеята за живот на село, хората почнаха да виждат неща, които наистина липсват. А, липсва, липсва интернет, много, много, липсват болници, да. много магазини. Много са нещата, вижд? да, абсолютно. И, и този интерес не може да се превърне толкова много в реален бизнес, въпреки че някои хора направиха сделки, но това все, все повече отслабва вече. Като ако тензенция. говорим в цифри или в проценти, колко сделки, колко О, такива може би, сделки да има? Ако трябва да говорим за проценти, цифри, нали, това е много важно. Когато си говорим за емоти, в България официални статистики няма. А може би, ако трябва, да, да, ако трябва да си говорим за проценти, нещо под 5%. Тоест, ако 100 човека са гледали на село, под 5 човека са решили да инвестират наистина. Селски. Добре, а оказа ли това някакво влияние върху цените на пазара на имоти? На селските имоти. На селските Нямаше прекалено да дълга тенденция, в която да натисне това, този интерес пазара нагоре, за да може да случи. Едно време, когато работихме с английската инвазия, тогава имаше, защото тенденцията продължи няколко последователни години. Само, че в момента няма толкова устойчива инвазия на село все още. И предполагам, че инвазията на англичани пък и руснаци е преустановена заради коронавируса. О, определено, тя е преустановена отдавна, да. Добре, ако трябва да направим някакъв паралел, колко струваше в началото на пандемията една къща, да кажем, в покрайнините на София, в близките села и колко струва сега? Не бих казал пак казвам отново, че има някаква драстична разлика, въпреки че нали, от къща до къща, особено пък при къщите, Балкан разлика, буквално, защото много зависи от а, локацията точно къде е, зависи какви комуникации има, дали има изградена канализация в, в селището или е на септична яма, дали има добър достъп, целогодишен достъп, колко е голям парцела, дали къщата е в добро състояние или трябва да се срива. Нали? Те са толкова много нещата, специално селския пазар. Там ценообразуването е изключително сложно, защото ценообразуването пък е в основата на нашия бизнес. И е много важно от там да се работи. А имаше ли промяна в цените, ако погледнем глобално? Го, нали, говорим за а, пазара на имоти в България. А пазара на имоти, значи, когато почнахме да коментираме март месец темата, буквално след като ни заключиха. Аз пак бях в, в, в помедиите и говорих, че аз лично не виждам реална причина, поради която цените да се сриват. В също време в социалните медии си тиражираше постоянно 600 евро, 700 евро на квадрат, нали за София, т.е. тук си говорим за 50% спад това нещо нямаше как да се случи, тъй като кризата ни хвана с едни определени параметри економически, които в рамките на 6 месеца не можеше толкова бързо да се изкривят. На пазара имаше много пари, банките бяха стабилни, даваха ниски лихви по ипотечните кредити и се получи точно тази спирала, в която собствениците излезнаха от, от пазара на имоти, които продаваха, защото смятаха, че ще падат цените. Купувачите останаха на пазара, или по-голямата по част от тях. Излезнаха нови купувачи. Но цените не паднаха. Така, просто а, разликата между предлагането и търсенето стана голяма, което автоматично натисна а, цените нагоре буквално, защото нямаше купувачите какво си купят, а той имаше и нови купувачи, които страхува се страхува за спестяванията си. А какво се търси в момента? Какво се търси по време на криза? Склонен ли е българина да си купува или да найма апартамент? Колко пари е склонен да задели? Въобще какви са тенденциите сега? Един от движещите фактори винаги на пазара е бил политиката на банките те продължават да бъдат много гъвкави в момента, въпреки че нали, леко рестриктираха политиките си, но те все още дават много въздух на пазара на имоти. Другия фактор са строителите. Строителите също не излезнаха от пазара на имоти, напротив, продължават да търсят парцели, продължават да входират документи за разрешение за строеж и продължават да издигат сгради. Тоест тези странични ам, процеси около пазара на недвижими имоти не спират, което автоматично означава, че А възможно ли е тези сгради за които говорите да останат празни? в един процес от пазара е възможно, тъй като в момента все още е тенденция сградата, буквално докато сложи оградата и почне да излива фундамента, вече да има над 50% реализация на продуктите вътре. С три изречения. Накрая, ако трябва да дадете съвет на хора, които те първо ще търсят жилище, колко пари да заделят и за какво да се настроят психически? Само, а, за, буквално с едно изречение, е много важно в момента индустрията, буквално всички индустрии, да покаже много лидерство. Тоест, много е важно в тези трудни времена хората постоянно, професионалисти, да произвеждат неограничено количество информация, която да информира хората. Затова правим постоянно подкасти, канем всякакви видове експерти, защото а, не, хората не трябва да се информират само от 8.30 до Ми, 9 затова, часа с мен Вие сте експерти, да, затова кажете, да. какво да инвестираме, ако искаме да си купим жилище... Значи, най-ликвидният най имот за е един инвеститор в София, ако трябва да гледаме, е двустаен апартамент на среден етаж, без преход, с тераса, добро изложение. Колко ще ни струва? В зависимост от района, може би всичко около от 60 до 110, 120 хиляди евро. Добре, много ви благодаря за този разговор. Георги Янков, експерт по недвижими имоти.